ранното утро тотовара опушен, звяр допотопен на асфалта лежи. Прещарял камион, великан добродушен, монотонно ръмжи и яхнат от яки хамали. Недоспали, не съвсем изтрезняли, любопитно оглеждат странна фигура преди завоя. Някой казва, че това бил бронзов бюст на героя, даже бил генерал, за родината живота си дал. Сега е обилно полят с жълта боя от среднощен вандал. Бил е герой, но сега е различен, с конфузен и жалък, даже малко комичен. По-надолу до входа на лъскава сграда, пъцелив музикант прележно подготвя своята днешна естрада. Закачливо помахва на своя другар, клепух помяр, който ръфа по-близки с наслада. Там, на другия ъгъл, от голяма витрина, пишна блондинка в екзотична градина. С цветно талонче в ръка обещава огромен джакпот, шик лимузина и безгрижен живот. На рекламно пано Джони Уокър, Левент, изстъпва на пето с опулени ярки електронни очи. Нейде там, в бирхарето, мощно чалга звучи. На трамвайната спирка ученик с пънк прическа и слушалки в ушите трескаво търка лотариен билет с надежда в ушите. А Джони отгоре упорито подкамва. Продължава и напред.